Всекия израз жална ни майка, но ще го кажа. Това е леко уличен, но е много прав. След 24 часа вече започват негативите да работят, защото сме се противопоставили на Божествената воля и на Божественото решение. И понеже вече навлизаме в този период, затова говоря за приемствено, за приемане на нещата и да се съгласим моментално с тях, защото иначе отнемаме функцията на Бога. В какъв смисъл? Не се съгласявам аз с някой, който си е такъв, който прави такива работи, а Бог го оставил да ги прави. Той иначе ще го промени. Но този човек не иска да се променя, иска да е точно такъв и това прави. Аз отивам при него и му викам: абе Мишо, стига толкова да си колача на село. Спри вече да колеш животни, защото не е добре за теб. Много натрупа така, натежатие на гръбчето, почина нещо от болести, починаха, като беше по-млад, нямаше, ама сега вече. От това е. Че убиваш живот? О! Неверно, не от това. Добре. След това инсулти пак и така нататък, но това са естествени последици. Но аз нямам право да се намесят и да му давам акъл. Виждам го, ако ми е изключително близък, мога да си позволя само да му кажа това. Но инак нямам право и да му говоря. Нищо. Нямам право да го укорявам, да го огорчавам, да го порицавам, да го критикувам и да го съдя. Има един. И понеже вече много явно се вижда, а ние всички сме изели функцията на Бог. Абсолютно. Няма такъв, който да е. Защо? Защото не се съгласяваме с нещо. Разберете, това несъгласяване с нещата и това неприемането ни се ступва само като негатив. Затова това семинар е практически. Да се научим да приемаме моментално нещата. Ама, че мина прекрасният там ураган, Свети Юда, и това направи. За мен е, когато казвам във близа, който си пие кафето, е идеално става, прекрасно. Мина точно където там и направи точно където. Изчезна който, ма те останаха там 5 милиона без жилища. Идеално. Всеки един от тях не е случайен и трябваше да остане без жилища, си научи урок. Да постудува малко, да погладува малко, защото все някога в тия 1000 живота, дето се бил, той е изгорил къщата на някого с факла. Няма начин да излезе. Оставил е някого гладен. Сега му се полага. Защото ние виждаме наблизо. Ето, ако застана до пердето и си сложа лицето, аз ще виждам 5 квадратни сантиметра. 5 квадратни сантиметра. Ако се отдъхна от тук, виждам цялата стена. И заради това нямаме право да се намесваме в Божията воля. Нямаме право. И когато ми казват, ама Фукушима гръмна там на японците, това се случи. Ако ми е много близък, му казвам духо. Чудесно, великолепно. Това е радост за душа. Но иначе не би го казал, защото изморски ще го направи. Ще кажа, пише, ми сигурно така е тяло да стане. Нали, с равен глас. Разбрахте ли сега как може да се обичате с Бога по този начин? Защото аз ако кажа, да бе, какво стана бе? Абе, толкова на отземина бе. Абе, това те и тия работи може ли да гръмне Чернобил и там на нищо да не направи всичко? Това не може да бъде. Аз да не го думам. Аз, който знам космическите закони. Господ, в текст тогава какво ми каза? Синко, той мен очевид. Ти помен ли си от мен? По-добър ли си? По-щедър ли си? По-милосърден ли си? По-силен ли си? Не така. Тогава това е моята воля. Що ме станало, за да съм искал? Мравката не умира без моята воля. Връбче не умира. Нищо не става без волята на Бога. Аз съм говорил за трите воли на Бога. Или е първата, или е втората, или е третата. С това вече трябва да сме абсолютно сигурни и да се съобразяваме. А може да ти е майка, а може да ти е баща, а може да ти е дъщеря. Особено сега отношенията, които са доста обтегнати, семейните, и не малко ходи да при мен да ми се оплакат. Или от дъщерите си, от синовете, от близките си, викам не знам. Оставете положението така. Не се намесвайте, ако човек не ти иска помощта в прав текст,
и да те моли със сълзи на очи. И казвам, аз давам съвет само когато ми се помолят три пъти, чак на тебе. Или нещо, каквото и да кажа. Три пъти или го виждам, че този човек наистина е притеснен и от сърце ме пита. И пак не давам. Мъдреца не дава съвети дори когато му иска. Той говори с подобни неща, с притчи. Казва, еди къде си има такава случка, това е станало еди какво си. Защото когато говоря, че наистина остава най-вече висшата форма на приятелство и на роднинство по дух, а роднинството по плът и по кръв бавно отмира. Учителя го написал още преди 100 години и повече, най-късно след 200 години роднинството по плът и по кръв ще отпадне. Директно. 100 години минаха, тече втората стотица. И заради това, когато е чула една моята беседа на Рила, една жена ми се обажда по телефона и казва, чак сега разбрах защо имам такива отношения с майка ми. Тя е зле, болна, пътник е вече, обаче не иска да ме види. И аз разбрах, че с нея нямам нищо общо, нищо, че ме родила. Аз си мисля като добра дъщеря. Ето, това е. Отивам и да й помогна да й седа до легото, да й седа до голод, а тя вика ме замерва с тази предмети. Тя не може да стане лего. И ми изхвърля. Мрази, не иска. Викам, ти си виновната, ти си насилника, ти си агресор. Ама как така? Ама така. Ти си агресор. Значи другата страна в тебе вижда само един дразнител. И тогава аз си лежа и си седа спокойно и си чета книжка и кучето на комшията идва, дърпа ме, хапе ме по панталона, лая непрекъснато, не може да се чуе нищо, не може да се види. Ми той е агресор. Нали? Това е, ако се погледне. Така. И какво ще направя? Аз ще го изгоня, защото то ми е дразнител. Но ако то си седи мирно и тихо, и аз си седа тук мирно и тихо. Ама че имаме връзки? Еми имаме връзки. Значи, това е кучето на копшията, познава. Значи същото е да зависимо между синове, дъщери, вуйчовци, калековци. Няма никакво значение. Ако сме приятели, си остават приятелските отношения. Ако този човек не иска да те види, ама дали е родната ти майка или баща, или някой друг, ми по-добре не се насилвай да отиваш там. Защото учителя е казал, където не те обичат, няма да стъпва, да ти стъпва крака, няма да се храниш и няма да пиеш. Сега, това не значи, пак казвам, да бъдем недоброжелателни. Напротив, този човек може да го обичаш отдалеч. Обичайте се отдалеч. Понасяйте се отдалеч. Но, ако човека наистина идва и има нужда от помощ, длъжен си да му обърнеш внимание и да му помогнеш. Но иначе се съгласяваш. Много хора идват и ми казват, бе, виждам го, че върви това по лош път. Отива, играе хазарт и така нататък, стана ме пияница. Викам, не се опитвай да го промениш, защото положението винаги ще стане по-лошо. Никога няма да стане по-добре. Значи, човек може да се промени, ако сам има желанието да се промени и ако Господ иска да го промени. Иначе всичките да се събереме, не можем да го променим и оттам е прекрасната народна поговорка, човек сам каквото си направи, цялото село да се събере, не може да му го направи. Значи, дали добро или не добро. Поди тази. Съгласяването с нещата, дали са, пак казвам, дали са семейни, дали са служебни или дали са други, е много важно. Да ги приемеме такива, каквито са и да не се опитваме да ги променяме, ако наистина не ни се полага, ние не сме тези, които ги приемат, променят или не ни молят. Аз знам, че е трудно. Човек винаги иска да бъде деловата част. Действената част. Нещо да прави. И мнозина ме питат, какво да направим за близки. Той е тръгнал по пътя. Разпитвам за случая и виждам. Виждам. Съзнанието му е в кълна. То остава. Аз нищо не мога да направя. Дори да направя нещо, леко като насиля съзнанието, после мене ще ме насила, но аз ще си платя. Но леко това може да го промени за 24 часа. Но повече няма да го промени. Защото това не е неговата същност, това не го променя Бог. Променям го аз,
който имам възможност леко да му влезе в съзнание. Но това пък казва, че едни огромни нарушения, че минава през неговата аура, без разрешение, дори и негово разрешение, да, и върша в мозъка му центъра. Нямам право. Просто нямам право. Следователно, само му гледам. Дори той, когато иска, идва и ме моли със сълзи на очи, но поглеждам, че не му е изтекал срока на изпитанието, т.е. не мога да го пусна в затвора. Значи, чудесата става, когато човек си е научил вече урока, променил си е съзнанието, променил си е чувстването, променил си е телата, става пост. Тогава вече става неща. Иначе не мога да става. Иначе те са в черупка. И колкото и всеки един от нас да иска и да бъде чрез доброжелателство, да, да промени този човек, колкото и близък да му е, брат му да е, сестра му да е, той няма да се промени. И най-добрата политика е, ако сте много близки да му казваш, имаш право три пъти да му кажеш, че той води недобър живот. Просто твоето мнение е такова. И после спираш да му го казваш. Колкото повече му го казваш, толкова става по-зле. Това съм се убедил стотици пъти, да не кажа хиляди. Затова, когато той, съм го казал случая с една жена, тето мечтата на сина и беше да стане автокрадец, с една банда, продават коли, разфасоват и продават и всичко, и тя две години се бори против него, заключва го, не го пуска нощно време навънка и така нататък. Две години мъка и борба и всеки дава тоя кала, а не. Обади се на полицията, обади се на съдебната система, заключвай. Когато е при мене, викам, аз не давам съвет, но за тебе ще ти кажа какво. С прибирането сега още казваш тази вечер. Синко, върви с твоята банда, аз съм с теб, аз съм ти майки, съм специално съгласен с всички твои решения. Ми, ако искаш да обереш банката, да, синко, отиваш да обереш банка. Какъвто искаш да станеш престъпник, аз съм с теб, защото съм ти майка и защото те обичам. Но няма да ти идвам на свиждане в затвора повече, един път в годината може, иначе ме е сам. А няма начин да не те хвана. И аз това не поддържам кражбата, защото един духовен човек и един честен и почитен и уважаващ себе си човек не поддържа. Но ти що ми искаш, съм се цяло с теб. И почнеш да го караш вече. Ти го караш, не той. Всичко няма ли да излиш там вече? Не заключиш апартамент. Хайде, бандата отвънка, свиркат, чакате, заминава. Минаха 5-6 месеца и сме на бето. Тя идва, момчето я казва. Викам какво стане. О, след 3 месеца се отказа сам. Така ли? Не може да бъде. Вика, точно изпълних инструкцията. Напротив, викам, когато искаш през нощта се прибери, нали, където искате ходете, правете това. Но. И ми даже вика, веднъж полицията ги е гонила и е стерила. Ако беше продължила да заключва, това щеше да бъде ад за него и за нея още 5 години, 10 години, 20 години. А те чисто и просто дадат какво да се съгласи с нещата, защото това е най-висшето негово желание. Това е мечтата на живота му, да бъде автохайдук. Нищо друго, нищо друго. Чува да с парите и мисли, че по този начин ще стане. Но той трябва да мине през опитността. Трябва да опити и затвора. Затвора в крайна сметка не е 10 години. Нека отидем, ама сина ми. Да, буф, буф. Само ще кажа, синко, това време ще мине, то отлязък от пътя. Значи, болестите, незгодите, неприятните неща са част от пътя, но те са кратки, радостта и щастието е вечно. Но тия работи, които може да си ги спестим, може да си ги спестим. И какво е да си ги спестим? Да приемем нещата и наистина да оставим свободно място на ония човек да диша и да решава сам. А когато аз го притискам от тази страна, разберете закона на Вселената, от тази страна, той точно толкова напъва от другата. Аз му викам, няма да станеш престъпник. Ще стане. Няма да станеш. Ще стане. Няма да станеш. Ще стане. Аз му казвам 1 милион пъти, той ми казва 2 милиона. Да, прекрасно. Дали в собствения род имам един пример, но няма сега да го казвам със собствената ми племеница. Как баща и майки на сестра ми се мъчеха да отклоняват от чужденец, арабин, да не се жени това. Точно след 2 седмици го остави, когато им даде.
Две седмици. И това две години. И викам, що бе съгласете се, тя иска служение. Това е любов. Веднага почвате да кажат, да, почваме сватбата, имаме пари, дай ще ожениме за рабчето, всичко ще си бъде точно, наред, това, онава, две седмици. Край, край, толкова, две седмици, защото пада пердето и тя го иска, вижда истинския му вид. А иначе, когато напълват и казват, не, заключване, гонене, тъй, роднини, викане. Няма такива работи. Аз затова казвам, каквото и да стане, с най-отрицателния знак, говоря ви като на посветен. Или че няма да говоря. Обгазяването на стара загора, за колко пъти казвам, че е прекрасно. Мъчгурът, бойфито си, те великолепно е. Ма дишаш, ти не знаеш, но аз казвам, ми то ти активира белието. То ни подготвя за новото. Какво по-хубаво е това? Както озоновата дупка, че е станала на Тавстали, че пръска с специален шплей, че излизат тавсталиците сега лято, те излизат с балтони, тъмни очила и ушанки. Случайно слънцето, като ги види, веднага червена кожата и мехур. Ау! Ами озоновият слой заминава от цялото земно кълбо. Може да е след 40, може да е след 400 години, но няма да го има. Сега го няма над полюса и над Тавстали. И австралийците веднага. Това е знак да напускат континента. Това е островче. Островчето може да хлътне. Виж как ги предупреждават отгоре. Най-напред озоновата дупка става пусна. На Тавстали. И тя ще дойде на Европа се някога. И ние трябва да бъдем подготвени. На слънце. Целият ден слънцето пече, шапка, не ми трябва тъмно чела и шапка. Да ми свикне тая кожа. Да свикне с всичко. Защото ако не свикне и ако нямаме имунизация, казвам оня хубав израз. Да, такива работи. Следователно. Разберете. Мина времето на несъгласието и неприемането. Мина времето наистина и на конфронтацията. И народите, и обществата, и държавите, и религиите ще се научат да се обичат, а най-добре е ние веднага това да го направим. Да работим с любов и добронамерност и доброжелателство, това да ни е най-напред в главите. Ако вече но за обич и за любов, трудно може човек веднага да премине. Но поне да си доброжелателен към този човек, ама какъвто и ще да е, ама и каквото и ще да се е случило, ти да имаш добрите намерения да са твои. Защото Бог гледа намерението какво е. Ще ви кажа един прост пример. Един човек и идват двама спонсори, той прави едно хубаво благотворително дело. Идват при него, той е свестен човек, аватар, посветен, знаеш миналото, настоящето и бъдещето и така нататък, ясновидец и всичко останало. Идват двама души и казват, ние ще заможни хора сме, богати хора сме, за нас нищо не е 1000 евро или 10 000 евро да ти дадем. И единия дава и другия дава. Единия го дава от чисто сърце. Идва и вика, да, аз ще го дам, хубаво дело си започнал, направи го, ето 10 000 евро. Втория идва, дава 10 000 евро и вика, слушай, искам да ми кажеш какви са акциите на Лондонската борса за това место. Ето аз ще ти дам 10 000 евро, ами искам да изкарам 100 000. А Господ гледа отзад на мене. Значи един отива с меркантилна цел, комерческа и измамна, други ги дава от сърце. Ясно, че Бога на то, който ги е дал от сърце, той ще му ги върне 10 пъти. Какво нататък? А на оня, който ги дава с такава и иска, понеже знае, че той е ясновидец и всичко знае, иска да измъкне някаква информация, той ги дава с меркантилна цел. Бог това не го обича, той вижда намерение. Нали? А и двамата дават, той дава 10 000 и оня. Реално погледнато, действието е едно и също, но не е важно действието, а каквото стои отзад. И затова, когато казвам, като правиме нов бизнес, откриваме магазинче, ами не знам какво, офис и така нататък, каквото и да почнем, като и да съдим, намерението, разберете, е по-важно. А за резултати, за заплащането има грижата Всевишния. Така, аз правя една градина, овощна. И веднага идва и казва, това овощна градина, така, това ще изкараме, онова ще изкараме. Не е важно да изкараме. Овощната градина е важно да не я пръскаме, да не я туриме, да няма толкова химикал, че дори и да се молим на Бога, киселинните дъждове да не падат на нея.
Ако е водата, където я поливаме дърветата, тя ще бъде чиста. И тогава плодовете, които да ги дава. И да бъдем доволни, че това, без да мислим и за миг, какво ще ни се върне. Бог няма начин да не ни даде голям урожай и голяма печал. Апостол няма начин, защото знам за законите на Вселената. И освен това ще ни пази градина. Написал съм го в диамантената десятка и в тия 108 златни стъпала към Бога, аз не го казвам за първ път, она жена ето каже, че само на тяхната нива е валяло дъжд, защото са направили усилия. Пише му черно на бяло. Но никъде другаде капка не е капнал, защото другите не са искали нищо да направят. А Бог е видял, че тия са съгласни вече. Полагат тут и хоп, на тяхната нива, това е наистина чудо, се излива напоителен дъжд и царицата се спасява. Насякъде наоколо писа. Това е истински случай. Чужда България някъде някоя жена ми го е сказала. Така, ами сега практически ще ви кажа нещо. Практически наистина молитвата е велико нещо, но преди да започнем да се молим, Бог знае какво ни трябва. Той го знае, преди да го помисли. На него всичко му е ясно. Но разберете ли, вече трябва да споменаваме от сърце. Поне един път на ден името на Бога. Поне един път да го покрещаме на Бога. Тогава нещата започват да се хармонизират и да се увеличат. Казвал съм вечер. Ако всяко едно събиране и на парламент, и на правителството, и на учрежденията, на фирмите, на всичко, започва застанам пред управителния съвет на нашата фирма, но дали е дружество петолно или какво ще е, и казвам, колеги, да помолим Бога да бъде с нас и вземете решение. Само толкова е необходимо. А работата почва да върви гладко и всичко си. Бог иска само да се обърне внимание. Защото когато му споменаваш името, вибрацията моментално идва и тя носи най-големите блага за тебе. Не за някакво. Ти го споменаваш, ти си източника, споменаваш любов, Бог. Ето, сега ме пробуди от тук и пак мина цялата енергия така мощно и така силно, че ми подпали ходила. Дай Боже, да казвате думата така пълноценно, както я казвам аз. Затова много години писал от нея. Сега, когато казвам думите, словата не са пълни. Иначе са изпразени от съдържание и хиляда пъти пеят. Нали, чувате какви са песните там, чалгите. Пак пеят за любов, обичаме, това, онова. Нещо. Затова ви казвам. Приемате нещата веднага, съгласявате се. За да изземвате функцията на Всевишния, гледате и разберете това, ако се насилите да го правите леко с усилие. Поне 45 дни, месец и половина. След това става по-естествено и ще видите плодовете. Поначално не веднага, но плодовете ще се видят. И ще видите, когато дори не дълги молитви към Бога не иска. Той иска кратки. Ако човек наистина се намира в изключително затруднено положение, обаче от сърце и наистина е така, и не се е вмесил в работата на Бога, казваш, Господи, това не мога да го свърши сам. Оставя на тебе да решиш въпроса. Когато си видиш наистина в болезнено състояние, Господи, обгради ме с диамантената сфера на Твоята същност. Нещо неприязни ли хора или нещо, което не е добре. Може. С диамантената сфера на твоето здраве, защото ти си лечителят на душите и телата. Споменават. Да ви обгъди с диамантената сфера и всичко си да натрес. Господи, моля. Това е. И от време на време слава, любов и признателност да му се отдава. Значи, дена започваш доброто, аз казвам доброто, Господи, не помогна. Аз съм не мисля, че не. Ако после си трябва да си говорим служебно, да.
шега, полна истина. Силби, кажи нещо ти. Тя и молитвата, която е за прехранене, е много интересна. Може би и да, това е и тя е и от алийския ритуал. Аз си мислих, да вече един хляб, да бъде истинско и да покажа и това нещо, защото наистина сутрин, като се събуди човек вечер, когато преди да заспи, както Георги каза, и прехранене. И наистина това е достатъчно, за да се поддържа чиста тая връзка, може би. Не е нужно, както в църквата, казваме, не споменавайте на празно името Божие. Какво значи това? Да не споменаваме на празно, да не го споменаваме без сърце, без любов, без да влагаме, както Георги казва. А и за ненужни неща, които ние ги смятаме, че са важни, а те практически не са много. Да пуснем и това си. Дано да стигнат, да. Ето, сега от тук е така по реда нататък. Това са късметчетата, това са 108-те златни стъпала към Бога. И фактически са тук. Сега ще стигнат. Това е книжката Диаманта на Бебезята, да, която я преиздадохме скоро. Всеки ще си получи това, което му е необходимо. Дано да е персонално и хубаво послание за всеки един. Аз ще продължа да говоря. Посланията са наистина много хубави. Ще започна с приказката Слънчева сватба. Предполагам, мнозина я знаят. Тя е българска приказка. И е наистина уникална. Уникална е колко мъдър е народа ни. И преди хиляди, не знам колко години, каква мъдрост е вложил, какво познание за света и за това, което идва, може би. Слънцето, нашето прекрасно слънце, решило да се жени. И, нали е голям празник, веднъж се жени слънцето, то не е много желен. И не се случва това често. Поканило всичките животни от земята на трапеза, за да празнуват заедно с него и невестата. И трапезата била богата, отрупана, изобилна. Всяко животно сложил в чинията си храна. Слънцето минавало по край животните, за да се поздравява с тях, за да се кажат по нещо. И минало по край Ешко-Бешко. Ешко-Бешко се славил като малко чешит, добрив такъв. И минал слънцето, гледа го, сложи в чинията си един камък. Казал, Бешко, Бешко, ти защо така? Малко ме обиждаш, толкова храна сме приготвили, ако ти камъни ще ядеш. И Ешко, Бешко казал, виж, аз ще ти кажа истината. Защото ти сега, като се ожениш, и ставате две слънца. И ще стане топличко на земята. И няма ти има храна, ще имате и дечица, ще стане още по-топличко. И заради това аз от сега се уча да не ям много. Някои твърдят, че слънцата наистина ще са две. Георги говори също за това, че няма да има ден и нощ, че от едната страна ще бъде едното слънце, от другата страна ще бъде другото слънце. И тогава наистина ще дойде раят на земята. Разбира се, растителният свят ще се промени. В Евангелието на Мария Магдалина е казано, че няма да остане нищо, което не е изобретено, което не е така, както Творецът го е създал. Всичко, което е генно модифицирано, което е хибридно, което е променено от човека, ще си отиде около него. Това може да се тълкува и по друг начин, разбира се, защото тази година още мнозина усещаме, че слънцето наистина поне два пъти си е засилило греенето. Дори сега, като пътувахме от Варна и от прозореца, така усещах, че
Не чак така баш зимното слънце, което едно време беше. Тъй, че ще поговоря малко за храненето, което не е случайно с ние в този пост. Всичко започна, всъщност още това лято направихме няколко пости. Бяха воден пост, после сух пост. И имах доста осъзнавания за тия неща, но преди около две седмици започна едно много силно главоболие при Георги и едно безсъние. И една нощ той разказа, аз пък обратното спя по 12, по 13 часа напоследък, доста ми се спи, явно по по-лекия начин се случват при мен нещата, но той разказа за една слънчева вълна, една огнена вълна, която е преминала. И е станал толкова топло, че станал, съблягал се, главоболието му се усилило неимоверно и после той помолил Бог и главоболието изчезнал. От тогава масово, нали, във фейсбукчета и приятелите, които срещаме, в различните градове разказват различни неща, но основното от всички тия неща е проблеми с нервната система. Болки в различни нерви, най-често седалищни нерви и плексите тук, знаете, около плешките. Нашите нерви са като антенки и те първи всъщност приемат това, което идва от космоса. Тия вълни са космически лъчения и те не идват за да ни наранят, накърнят или нещо подобно, а те идват наистина за да изгорят старата карма, старите програми от всички нас. И оттам хората стават малко по-възбудени, малко по-нервни, дори агресивни, би казала. Вчера, пристигайки в Бургас, още не бяхме паркирали колата, влизаме в уличката, където живее нашата приятелка, при която отсядаме. Насрещното, в тя една малка уличка, се появяват две коли, кой знае защо, на едната имаш една жена, на другата друга жена, жени шофьорки, аз съм третата жена от среща и те се страхуват да минат, а пък аз се страхувам също да продължа. От задната кола зад мен от джипа изкача един як млад мъж и започва да ги ругае тях двете. Айде, нали, бързам и така нататък, не можеш да минеш. Да, чакайте, то е широко място, но те не могат да преценят и да минат. Което ме лъхне една такава вълна, защото аз съм си от малката и като песоглавеца имам тая дарба да различавам енергиите на хората. И наистина е голям урок в това да усещаш така ясно нещата, все едно са част от теб и в същото време да не ги делиш хората, а дори да ги обичаш, защото ако имаш това дълбоко осъзнаване, че сме толкова еднакви и ако човек реагира по някакъв начин, гневи се или агресивен, или различни са човешките реакции, но в основата е недостиг на любов. Ако това нещо някак си го осъзнае човек, тогава няма да ги дели. Защото наистина сме едно и също нещо. Просто реакциите ни са различни. Пътя ни е различен, но в крайна сметка това, което съм разбрала от доста семинари, доста неща, които съм преживяла и така този човек след това отбих колата, за да му направя място. Георги ме посъветва, нека да мина тези, да се успокоят нещата. Аз обаче съм спряла точно пред гаража подземния, където той се канеше да се жени, за да си паркира джипа. И той отваря нашата кола, от към моята страна съм шофьора, и почва и на мене да ми кръщи. Аз усещам още по-силно вълната ме лъха. Обаче го поглеждам така спокойно и нищо, просто никаква реакция. Дето Георги казва да приемате за 3 секунди. Но какво да приемам? Аз просто нямаше какво да приемам. Човека си е нервен, това си е негова работа. Аз съм там в тази ситуация. В тази ситуация просто си попитах какъв е моя урок. Защо, нали, аз попаднах в тази ситуация? И се отговорих, разбира се, на този въпрос. Така че това неделение на хората. Много хора сме чувствителни, защото не сме последните години от 70-те, които слизат, между 70-те и 80-те година на Земята,
слизат хиляди аватари. Хиляди аватари. И тяхната задача, основна може би, е да чистят. Чистят карма. Но за да чистиш карма на рода, първо наистина трябва да го прави себе си. И когато Георги казва, нали, няма значение, не можеш да ги промениш. Аз вярвам, че можем да променим хората и съм го виждал неведнъж. И наистина, за да промениш хората, променя себе си. И променяйки себе си, се променят и те, защото ние сме скачени съдове, ние сме една система. Те много неща могат да се кажат, но просто тъй споделям лични неща. Значи, само ще, още ще говориш, само да спомена точно технологично как. Гледайте как стават неща. Човек, който излъчва доброжелателство и любов, той е вип, той е върба. Оня, злобния, който се кара вика, той е на най-низкото стъпало. Той е нищо, макар че може да бъде костюмиран, куфачето, да бъде първия магистрат, така да се каже, на някой голям град. Но това няма никакво значение. Ама той е депутат. Какъв ще е? Той е нищо. Защо? Неговото съзнание не се е изменило. Но и най-елементарният човек, който е, независимо каква му е професията, каква му е работата, ако излъчва добронамерност и любов и усмивка, той е вип. Сега, не трябва да говори. Важното е да стои и това излъчване, което е у него, от всички по-ниши съзнания му се подчиняват автоматично и приемат в подсъзнанието. Следователно, аватара се седи в кръчмата, пие минерална вода, уния пият гроздовите сашопските салати, то си мълчи. Обаче, всеки ден ходи до кръчмата и си пие какво? Минералната вода, кафето и чай. Физата. Така. И какво става? След една година съзнанията почва да се изменя. Оня, който е бил стиснат и скъперник, изведнъж му идва нещо да направи едно благодеяние, едно добро дело. Защото тая така се променя, а не с думи. С думи няма да го промениш. Ще го промениш със собственото си държание, ако си випа. Защото всичко по-нише, това е закон на Вселената, се починава на повишено. А когато излъчваш добро и любов, е, няма начин да не се подчини нещо. Няма душа, защото ти контактуваш директно с душата. А проекцията външната, която е на човека, физическото тяло, и това, че е неравак и че не е адекватен, това са външни белези и външни работи. Душата му знае за какво става въпрос. Ти контактува с тази част от нея, която е най-висша. Останалата нишата част на душата на човека го кара да вика, да ругае, да дърпа, да се прави на мъж. Ама това не е правене на мъж. Нито на мъж, нито на човек. Това е чисто и просто едно скотско нише държание. Държанието е истинското онова. Чисто и просто дори така да го понесеш и да продължиш да излъчваш добро и любов. Значи, в крайна сметка, това му остава в подсъзнание. Защото още като се развика и като отвори това аз викам, бе, това юначага, това бебенце, това сладур, това още няма кълка, да ти тръгнал сега. И, нали, и това. Значи му излъчвам любов непрекъснато. Той отвори, кара се нещо, вика, не виж, че тук е гараж, това, но и после всичко се случи, те тръгнахме. Тя зави колите, той си вкара колата, разбира се, той са джип, той си личи, че иска материално и външно. Но това са външни белези и никой не може да по... И най-силната армия може да бъде победена от най-висшата форма на любов, която е над нея. Само от един човек. Това е. Заради това не армите спасяват царе. И най-силното царство винаги е пропадло. От някое друго царство. И след това и следващото царство, докато не си научат урок. Така че наше задължение е говорим или не говорим. Искаме ли да помогнем на човека? Просто да му излъчваме обич и любов и доброжелателство, независимо какъв е, кой е, как е и защо е. И какви действия има. Нас това не ни интересува. Интересува ни ние да сме прави. Нашето отношение.
А отношението на целия свят, отношението даже на цялата Вселена, не ни интересува какво е към нас. Това е. Но човек трябва да издържи. Защото винаги старата система на Мойсея е била око за око, зъб за зъб. Избият ти един зъб, трябва да му избиеш два. О, хали. Значи ако те удари един път, трябва да го удариш два пъти. А Исус казва, когато ставаш отпърне и другата. Ако ти вземат ризата, дай на престъпника на кареца и връхната си дреха, за да задоволиш алчността му. Той да види и в съзнанието му веднага остава нещо и казва, бе, той е човек, без да искам, ми даде и това. Вика, чакай, дай ми това. Значи, само този жест попада в подсъзнанието и после се качва до свет съзнанието. И този престъпник започва с една йота да поумнява. Не става по-добро. Аз вече виждам трансформацията. Виждам и така. На много хора, които са били скъперници, сега някак са по-щедри. Много хора, които са били мързеливи и нищо бездейни, сега стават делови. Но разбира се, на 100 човека има и един-двама, които от добри хора, които съм ги смятал, че са били, сега не са. Правят недобри неща. И оттам вече им се струпат. Давай, продължавай. Кажи, ако искаш молитвата на аватарите за освещаване на тази. Ти знаеш. Ами, ако искаш, ти можеш да я кажеш, аз може да изпеем. То си е хубаво да. Значи, това е една кратка, ясна и много мощна молитва, която правим, разбира се, при арийския ритуал. Тя е подходяща за всичко. Значи, ето сега ще я кажа два пъти, практически, за да знаете как може да подходи. Тя написана ли някъде по книжка? Не знам дали. Не, тя не е написана. Обаче, обращението към Бога с всичките, ще кажа дългата част, защото тя може и само да кажеш Господи и да изведиш каквото ти трябва. Това е кратката част на молитвата, ще кажа и кратката и дългата. Но аз най-напред ще кажа два пъти дългата и после два пъти ще се кръпя съвсем. Ето как. Не ще кажа за освещаване на дома и за хранене. Арийския ритуал не. Арийския ритуал също си върви. Ако трябва да кажа и за него, ако трябва да ви кажа. Ама някъде то е записано, така че сега. Това е нов модел молитва от 2-3 години беше спусната, но е ясна, кратка и изключително мощна. Значи, показваме така. Господи, Боже наш, Татко Вседържителю, Творецо на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, слава на славата, сила на силата, светлина на светлината, любов на любовта. Благослови тази скромна апостолска трапеза и земните блага, които си ни дал, за да ни наситят, и ни води, и ни напъствай, за да вършим съвършенно волята ти на земята, според твоята велика любов, мъдрост, истина, справедливост и доброта. Амин, аум. Това е молитвата Отчена за освещаване на трапезата. Това. Сега, ще я кажа същата за освещаване, как, като вляза някъде, как освещавам дома. И казвам, колеги, да помолим Бога да бъде с нас и вземете нещо. Само толкова е необходимо. А работата почва да върви гладко и всичко си на място. Това е. Бог иска само да се обърне внимание. Защото когато му споменаваш името, грацата моментално идва и тя носи най-големите блага за теб. Не за някакво. Ти го споменаваш, ти си източника, споменаваш любов, Бог. Ето, сега ме пободи от тук и пак мина цялата енергия, така мощно и така силно, че ми подпали ходила.
дай Боже, да казвате думата така пълноценно, както да казвате аз. Затова много години мисля от нея. Сега, когато казвам думите, словата не са пълни. Иначе са изпразнени от съдържание и хиляда пъти пеят. Нали, чувате какви са песните там, чалгите. Пак пеят за любов, обичаме, това, онова. Нещо. Затова ви казвам. Приемате нещата веднага, съгласявате се. За да изземвате функцията на Всевишния, гледате и разберете това, ако се насилите да го правите леко с усилие. Поне 45 дни, месец и половина. След това става по-естествено и ще видите плодовете. Отначало не веднага, но плодовете ще се видят. И ще видите, когато дори не дълги молитви към Бога не иска, той иска кратки. Ако човек наистина се намира в изключително затруднено положение, обаче от сърце и наистина е така, и не се е вмесил в работата на Бога, казваш, Господи, това не мога да го свърша сам. Оставя на тебе да решиш въпроса. Когато си видиш наистина в болезнено състояние, Господи, обгради ме с диамантената сфера на Твоята същност. Нещо неприязнени ходи и нещо, което не е добре. Може. С диамантената сфера на Твоето здраве, защото Ти си лечителят на душите и телата. Споменавате. Да ви обгади с диамантената сфера и всичко си дадате. Господи, моля. Това е. И от време на време слава, любов и признателност да му се отдава. Значи, дена започваш доброто, аз казвам доброто, Господи, не помогай. Да се не мисля, че да. Ай, ако после си трябва да си говорим служебно, да. Ами иначе толкова. Полушено сега, полуна истина. Силби, кажи нещо ти. Тя и молитвата, която е за прехранене, е много интересна. Може би и хубаво да да, това е и тя е и от алийския ритуал. Аз си мислих, когато съм един хляб, да бъде истинско да покажем това нещо, защото наистина сутрин, като се събуди човек вечер, когато преди да заспи, както Георги каза, и прехранене. И наистина това е достатъчно, за да се поддържа чиста тая връзка, може би. Не е нужно, както в църквата казваме, не споменавайте на празно името Божие. Какво значи това? Да не споменаваме на празно, да не го споменаваме без сърце, без любов, без да влагаме, както Георги каза. А и за ненужни неща, които ние ги смятаме, че са важни, а те практически не са много. Да пуснем ли това? Ами, дано да стигнат, да. Ето, сега от тук е така поредът нататък. Това са късметчетата, това са 108-те златни стъпала към Бога. Фактически са тук. Това е книжката Диаманта на Бебезята, да, която я преиздадохме скоро. Всеки ще си получи това, което му е необходимо. Дано да е персонално и хубаво послание за всеки един. Аз ще продължа да говоря. Посланията са наистина много хубави. Ще започна с приказката Слънчева сватба. Предполагам, мнозина я знаят. Тя е българска приказка. И е наистина уникална. Уникална е колко мъдър е народа ни. И преди хиляди, не знам колко години, каква мъдрост е вложил, какво познание за света и за това, което идва, може би. Слънцето, нашето прекрасно слънце, решило да се жени. И, нали, е голям празник, веднъж се жени слънцето, то не е много желен. И не се случва това често. Поканило всичките животни от земята на трапеза.
празнуват заедно с него и невестата. И трапезата била богата, отрупана, изобилна. Всяко животно сложи в чинията си храна. Слънцето минавало по край животните, за да се поздравява с тях, за да си кажат по нещо. И минало по край Ешко Бешко. Ешко Бешко се слава като малко чешит, бъдлив такъв. И минало слънцето, гледа го, сложи в чинията си един камък. Казал: Бешко, Бешко, ти, защо така? Малко ме обиждаш, толкова храна сме приготвили, ако ти камъни ще ядеш. И Ешко Бешко казал: виж, аз ще ти кажа истината. Защото ти сега, като се ожениш, и ставате две слънца, и ще стане топличко на земята, и няма да има храна, ще имате и дечица, ще стане още по-топличко. И заради това аз от сега се уча да не ям много. Някои твърдят, че слънцата наистина ще са две, Георги говори също за това, че няма да има ден и нощ, че от едната страна ще бъде едното слънце, от другата страна ще бъде другото слънце и тогава наистина ще дойде раят на земята. Разбира се, растителният свят ще се промени. В Евангелието на Мария Магдалина е казано, че няма да остане нищо, което не е изобщено, което не е така, както Творецът го е създал. Всичко, което е генно модифицирано, което е хибридно, което е променено от човека, ще си отиде около него. Това може да се тълкува и по друг начин, разбира се, защото тази година още мнозина усещаме, че слънцето наистина поне два пъти си е засилило греенето. Дори сега, като пътувахме от Варна и от прозорите, така усещах, че не е чак така баш зимното слънце, което едно време беше. Тъй, че ще поговоря малко за храненето, което не е случайност ни в този пост.